Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Сега ще се спра на два въпроса, които имат връзка помежду си. Изпратил ги е Янис Панков. Благодаря му за добрите думи. Въпросите са свързани с консумацията на гориво в Формула 1, като пряко са поставени последния начин. Колко литра гориво е нужно на болида на Ферари да измине 50-70 обиколки и колко гориво се изразходва в една обиколка. Значи, трябва да отбележим първо, че на всяка писта консумацията на гориво е различна и според натоварването и на двигателя, според характера на пистата, приблизително около 1,5 кг гориво се изразходва във всяка една обиколка. А 1 кг гориво отговаря на приблизително литър и 300-400 грама. При положение, че в момента правилата постановяват в автомобилите преди началото на състезанието да има точно 100 кг гориво, т.е. не може да има по-голямо количество гориво, с 100 кг гориво тя се направят 300 км. Т.е. с приблизително 130-140 литра, 300 км трябва да се направят, така че всеки може да пресметне следната консумация на гориво, която е с 30-40% по-добра в сравнение с миналото и с използването на горивото от по-старите поколения двигатели в Формула 1. Но спецификата е много различна на всяко едно конкретно трасе. Няма средна стойност, просто на отделни писти, примерно на Сузука, приблизително около 1,900 кг отиват в една единствена обиколка, защото натоварването на мотора е 65% от всяка една обиколка. На Монца натоварването на мотора е 75% от обиколката. Тъй, че характеристиките са различни, самото гориво се различава в отделните състезания, но това са приблизителните параметри, които могат да дадат ориентация по тази тема. Благодаря на Янис Панков, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.